Еремия 8:8-9 казва: как казвате, ние сме мъдри и законът Господен е с нас? Ето лъжливото перо на книжниците го е обърнало в лъжа. Мъдрите се посрамиха, уплашиха се и бяха хванати, защото отхвърлиха Словото Господне. И каква мъдрост имат! Аллах в Корана ни предупреждава, сура Ал-Бакара 2:75: нима се надявате, че ще повярват в вас. Когато една група от тях слушаше Словото на Аллах и след като го разбираше, го изопачаваше умишлено. Ал-Бакара 2:70. Горко на онези, които със своите ръце пишат писания и казват: това е от Аллах, за да получат малка изгода. Горко им за написаното и горко им за онова, което печелят. Еремия 8:10 казва: от пророк до свещеник всеки постъпва лъжливо, затова ще дам нивите им на други, защото всички са обзети от алчност. Ал-Бакара 2:82. А които вършат зло и то ги обгърне, те са обитателите на огъня, в който ще пребивават вечно. А които вярват и вършат праведни дела, те са обитателите на рая, в който ще пребивават вечно. Времето показа, хората могат да изопачат Божиите книги, но Коранът е последното и неизкривено слово на Аллах, върховен авторитет над всички предишни писания.